тъмън да му... Чакай да познаем. Значи, искаш собствен онлайн бизнес, искаш финансова независимост. Сигурно си се пробва да стартираш нещо, някакъв онлайн бизнес или нещо от този сорт, ама си непостоянен човек. И скроеш в TikTok като откачан по цял ден, губиш си времето и се надяваш поредното Andrew Tate Edition, нали, да ти направи 100 бона. Няма да се лъжем, ние двамата бяхме същите. Поне е по-зле. Да. Ние бяхме същите булши човек и ние чакахме на спирката. И ние ядохме junk food. И ние правихме същите тъпизми, ама с бая опити и бая провали. Просто успяхме да не сме мързеливи вече. И беше бая трудно, човек си губихме времето като откачан. Да. Затова сме тук, ти покажем как става. Не. И сигурно си викаш в момента, нали, какви сте лошите с маската, какво е направил в For You page, нали, защо натиснах това видео изобщо. Защото са двама пичи, които говорят някакви стойностни работи, човек, просто си маски, брат. И не се притеснявай за маските, в смисъл не трябва да знаеш как изглеждаме, за да ти кажем някакво стойностно нещо, сеш са. То, няма какво повече да си губим времето, ети топ 3 тактики, с които да си развиеш продуктивността. Първата тактика, която ще ви кажем, я наричаме не можеш да си измиеш само единия зъб. Като цяло. Самата идея е, че ако се надъхаш да направиш само 1% от работата, няма как да направиш само 1%. Сеш съм. И ще направиш повече отколкото очакваш, защото най-трудната част от една задача е просто да я започнеш, бата. И наистина е доста лесен и ефективен начин, в смисъл е така да си забъркаш мозъка човек. Когато трябва да вършиш някакво действие, трябва да вършиш някаква работа и седиш в леглото и те мрази, нали? И си кажеш, знаеш какво? Просто ще напиша текста за сторито на този клиент. Нали? Просто ще напишеш текст за сторито на този клиент. Ние с него го използваме всеки ден поне по 20 пъти. Защото в смисъл теб те мрази, ние сме хора като цяло. И свикаш, знаеш по-добре, сега само ще напиша текст за това стори. Като седнеш да пишеш текста и седнеш да мислиш текста, ти вече влизаш в ритъм за работа и сигурно ще напишеш много повече от един умрял текст. Да. Ти си го говориш, бата, ще каши цялата стори, седиш се. Да. И слушай сега, на теб ти го казвам. Да. Искам всеки път, когато да има мързи, или теб те мързи, може да го гледа само един човек, да си свършиш работа. Преди да си свършиш работа, да си припомниш, че първата стъпка е най-трудната от целия процес. Нали, лично нас двамата сеща, много ни помогна да сме по-постоянни, просто си записваме задачите предварително. Дали ще е вечерта и точно това е тактика номер 2. Да. Мисля, просто вечерта, преди да си легнеш, нали, сядаш е така 15-20 минути преди да си легнеш и просто си викаш, добре, от каква работа имам да свърша. Че като станеш сутринта, нали, вече като си ги записал тия работи предната вечер, като станеш сутринта и трябва да ходиш на даскало или трябва да ходиш на работа или нещо от този сорт, просто имаш да правиш нещо. Да кажем, и си взет от 8 сутринта до към 5 следобед или до към 4 следобед. И през цялото това време ти знаеш, че като се прибереш, може да свършиш работа. И не си викаш, нали, всяка се прибере, какво трябва да върша, какво трябва да правя, каква работа имам за правене. И просто нямаш това забъркане в главата, където ти 100% знаеш какво е смисъл, 100% си го изпитвал. И си в момента го изпитваш, защото не си записал задачите за утре, за това е някаква домашна. И много добро приложение, на което може да използваш като цяло да си записваш задачите е Notion. Мисля, ще оставим линка в описанието, тук цяло ти можеш да си го провериш, няма тук да ти обяснявам как работи, защото малко е трудно за използване, но като го сванеш, наистина това е нещо, което ни обърна целият бизнес и буквално целият живот, защото там си пишем и за работата, там си пишем и за фитнес, и там си пишем за ядения, за диети, за хиляда. Всичко, бе. Ама виж сега, като цяло много хора не могат да са постоянни повече от 2 дена, защото нямат никакво задължение към себе си. Ти хубаво си казал, първо утре имам да вързвам клиент, ама като до утре ти нямаш записан план, нямаш стъпка по стъпка. Просто не се чувстваш задължен към себе си, затова почваш, трябва да излезна, трябва да погледам TikTok, трябва да пиша на Курви Летен Гей без за мен. И накрая да ставаш на син, защото си тъп. Наистина буквално е толкова просто. Като затвориш това видео, просто така седни и си запиши задачите за утре и утре като се събудиш и ще си благодариш толкова много, защото просто денят ти е готов, ти си направил целия план. Не е толкова трудно, защото след това трябва да го направиш, нали? Трябва да го извършиш, ама... Нали? Да. Какво такова? За последната тактика само ви предупредя, че може да не ви хареса като цяло. Ама трябва да разбереш, бате. Никой не го е без за теб. Тази хора, дете си пишеш в нея, дете си реплейвате. Не, бе! Хищ не е, бе, брат. Хищ не е, бе. Тази фалшива компания, където си губиш времето, човек. Не ги интересува дали след година си на същото място, дете си в момента. Да, брат. И в смисъл, всеки ден да хнъкаш пари от вашите, нали, да си брат не е работа. Просто тази разбереш като че
Трябва да спреш да си губиш времето, човек. Трябва да спреш да скролваш в Instagram, трябва да спреш да скролваш в TikTok. Мисля, трябва да разбереш, че това са приложения, човек, които са направени изцяло да ти държат по зепа. Това са направени приложения, човек, само да ти държат вниманието, само да ти изпиват мозъка, човек. И докато ти гледаш Instagram видеа, ти им гледаш рекламите през това време, те през това време правят пари от теб. Докато ти седиш и се депресираш, даже не ти е ляк да гледаш Instagram, даже не ти е ляк да гледаш TikTok. Толкова цяло. Това са неща, да си чуваме преди сесия, а ние ги бяхме чули над 1000 пъти, брат. Ама... Докато не ги осъзнахме напълно, човек. Така че, слушай сега, брат. Просто послушай батко с маските, човек. И тази задача, която имаш да направиш, която имаш да правиш вече от 1-2 дена, която имаш да направиш за утре. В смисъл, като изгледаш това видео и затвориш YouTube и тия продукти, просто почни да правиш задачата, брат. Почни да правиш задачата и като си легнеш, човек, тази вечер, като си легнеш, всичко ти е ляк и се чувстваш доволен от себе си, че най-сетне си направи някаква промяна в себе си, нали? Дали няма да ти е по-ляк, че не си изгубил 100-ния ден отново от живота си, е така, скровайки Инстаграм, имайки 12 часа на телефона. Да. Как се чувстваш? Покажи си скрин тайма. Покажи си скрин тайма. Ма се оня пич, какво беше казал Александър Мозък? Ако искаш да свършиш повече работа... Свърши повече работа, брат. Буквално свърши повече работа. Да. Викам, стига толкова за днес, човек, се нахме много гадни. В смисъл, все пак промяната се почва са малко по малко. Да. И това не беше първото видео. Ако искаш още истински видеа, просто спортни хъсъла, последвай, напиши коментар. И просто така и върху коя тема искаш да следващото видео. Като цяло, брат, видял се. В смисъл, ние сме най-ските на тази тема в БГ тук цяло. Защото всякъде ги гледам ютуберите, мане, къде ти казват: "О, чети книги." Чети книги, да. Брат, върши се работа просто. за една година. Да, направи. Който се припознае, се е припознал, брат. Много ти пикнато. Сега, си видял, че сме най-ските в БГ на тази тема, човек. Ще ви даме най-полезните съвети, където ние са на... Мисъл, щом ние сме ги направили, човек, мане, само да не ви покажем снимка на нас преди, защото е скандално, човек. Сета, брат, чуваме се. Ай, бълш. Ай.